16 изненадващи факта за слюнката, които не знаехте. Човек произвежда до 1,5 литра слюнка на ден. Тя е 99% вода, но е пълна с важни ензими. Храносмилането започва още в устата. Без слюнка буквално не бихме усещали вкуса на храната. Тя има антибактериални свойства и предпазва зъбите ни от кариеси, като неутрализира киселините. Помага за по-лесно преглъщане и съдържа калций, който укрепва зъбите ви всекидневно. Устата ви пресъхва веднага, когато сте под стрес или сте дехидратирани. По време на сън слюнката намалява, което често е причина за лошия дъх сутрин. Знаехте ли, че слюнката е перфектна за вземане на ДНК тестове? Животните я използват за лечение, а при хората тя помага за по-бързо заздравяване на малки рани. Влюбването увеличава слюнката, но внимавайте, тя може да пренася и вируси чрез контакт. Кой факт ви изненада най-много? Напишете в коментарите и ни последвайте за още.